То няма да излезе. Че? Няма да му е сега да мине. Че? А он там забуксва. Сметка се заварка. Слаб, мотор му е слаб. Ай са заварка. Он няма как да го изсили. Много е грозна калтата. Ако знаете да тръгне отдолу да го изсили и мине, обаче он няма как да... Тук е сега спушам долу на обороти и на обороти. Това мотора, ама с тия гуми да... Сега слагаме оборот, ако не излезнем пъте. Че? Деветката няма и грайпер, бе. Това ти е грайпер на деветката. Да. Няма стига и до 20 хиляди. Дали го минайте еднакво. Айде, забоде предния мост. Предния мост забоде. Малко и па! Сега има ли душа мотора да знаеш и излезе? Он ми вика, После скорост май трябва. се джави. Он ми вика, аз съм задолил. Къде тук задолих? Ама разликата много емоция го мисля. Две скорости съм надолу. До 7,5 като бег, едно просто мотор карах. Само четвърта, пета. А сега първа, втора. Всеки кила една гума да ебам майка. Какво не права по-бърза скорост? Ще може на втора, ама трябва трета да втора. Малко трябва да видите да газ. Подне се. Ако го разкалял, ще малко да излезне. Нема, заблуде го. Гумите напред дупка и... На заден по-ще излезне. А, пак ќе му асфалтираме! Ќе асфалтираме с лопатата! Па да! Сега ќе дам да му асфалтирам! Обади се на огнян от пътното да дойдат! Сега е почивка. Да си тури лопата да си асфалтира! Сега по-мога да излезне. Ке? Ако не... Пак е до там! Върни го там назад. Айде. Точно до там.